Член 20. 1. Предишен текст на член 20 ДВ, БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. Заниманията по интереси включват: 1. Дейности за стимулиране развитието на личностни качества, социални и творчески умения и изяви на способностите в областта на науките, технологиите, изкуствата, спорта, глобалното, гражданското, здравното и интеркултурното образование, образованието за устойчиво развитие, както и за придобиване на умения за лидерство. 2 дейности, свързани с образователни, творчески, възпитателни, спортни и спортно-туристически участия и изяви по проекти, програми и други на общинско, областно, национално и международно равнище. 3 обучения по учебни предмети и модули, както и участие в дейности, чрез които се придобива допълнителна подготовка от учениците, определена в съответствие с член 85, Александър 3 ЗПУ. 2. Нова ДВ, БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. Чрез заниманията по интереси се подкрепя развитието на ключовите компетентности на учениците в областта на математиката, информатиката, природните науки и технологиите и се подпомага професионалното ориентиране на учениците. 3. Нова ДВ, БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. Чрез заниманията по интереси се развиват интегрирането на ключовите компетентности, възпитанието в ценности, патриотичното, гражданското, здравното, екологичното и интеркултурното възпитание, насърчаването на иновациите и креативното мислене на децата и учениците. 4. Нова ДВ, БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. Заниманията по интереси се организират от детските градини, както и от общинските и държавните училища за учениците от ай до 12 клас в съответствие с желанието на родителите на децата, с желанието на учениците със съгласието на родителите, както и със спецификата на заниманията и с възможностите на детската градина или училището. 5. Нова ДВ, БР 105 от 2018 година, в сила от 18,12. 2018 година. Заниманията по интереси може да се провеждат чрез различни организационни педагогически форми, клуб, състав, ансамбъл, секция, отбор и други.